И пак ще се върнем какво направиха предишните. Ако днес, и за вашите зрители ще го обясна нагледно, още Тодор Живков решава да прави втора атомна централа. Да. Изливат бетон, поръчват реактори, само че идва революцията, зачерква се всичко. Решава след това царя да продължи този проект. Пуска се конкурс. Образно, ако кажем, реактора... Бихте ли ми дали вашето часовниче, просто да е по-нагледно? Няма да го щупа. Нищо, образно казано, ето тази чаша представлява кожуха на реакторите, за което ние сме похарчили примерно 700-800 милиона долара тогава. Конкурса, който се пуска, казват за тази кръгла чаша, понеже я имаме, трябва да се конкурсът да се купят такива реактори. Да. Само, че само руските реактори са такива. Да. Естествено, идват те, печелят конкурса. Идва Станишев, прави трета първа копка и той да продължи този проект. Само, че казва, ма този реактор сега вече е стар модел. Той е типа на трети и четвърти. Европа ги затвори. Вместо да съборят всичко, да обявят нов конкурс, те казват, сега, само че вече руснаците имат един, който е така, 2+. И казват, приемаме новите реактори. Само, че новите реактори вече не могат да влезат в това. Всичко направено тук се изгребва и в момента имаме един гьол. Само един гьол. Тоест трябва нова чаша да се сложи, за да може да влезе новия реактор. Да. И да се сложи този реактор. И сега ние с руснаците казваме, ние сме похарчили за цялата тази процедура примерно 1 милиард евро. Така докажете ги. Само, че те ги няма фактурите. Това е от 80 и коя година. Как да докажем? Колко е бил долара? Колко е бил той евро не е имало. Кой е евро? Изчислявай. Както и да е. Превод на рубла. Така. Само, че паралелно с това има малки детайли, които публиката не обърнала внимание. Когато закриваме първи, втори, трети и четвърти, особено трети и четвърти реактор, френската Арева, най-голямата фирма за производство на ядрени реактори, казва, тези реактори могат да работят. Не ги махайте. Световната агенция казва, не ги махайте. Те си работят и то на пълна печала. Тогава руснаците обаче казват, ние сме пас. Защото те вече имат договор за Белене. И ние си зачеркваме трети и четвърти реактор. За вашата публика, за вашите зрители, искам да кажа, че ние от 2011 година сега, вече започна процедурата, за пети и шести реактор на Козлодуй. Единия изтича 2017 година, трябва да бъде затворен, другия 2019 година трябва да бъде затворен. Сиреч, това е миг. Дали съм аз или друг премиер, няма значение. Следващия премиер на 2017 година вече ще има затворен пети, следващата година затворен шести година. Да. Само руснаците, завода-производител, може да каже, могат ли да им удължат живота. Само те. Нито Европейската комисия, нито България. Само те. Ако те не правят Белене сега, какъв ще им бъде според вас отговор? Ще кажат, гледайте си работа. Така. Знаят ли вашите зрители, приблизително ще говоря в цифри, колко, на каква цена дава АЕЦ Козлодуй тока днес? Защото вече се е изплатила всичко и така нататък. От порядъка на 35 до 40 лева. Държавната Марица 2, теца, го дава на 50 лева. Единицата Марица, тец Марица 1 на 133-4 лева. Те варират. Но. С други думи, Марицата тройката 160 или 70 атомната лева. енергия е най-ефтина. Не, само искам... Затова помолих за това време. Разбира се. Поне вие ми го дайте, защото заради това повърхностно гледане хората отговарят да или не за Белене. Да. Трябва да знаеме тези детайли, когато взимаме решение. Нали, свършихме с това. Имаме водно-електрически централи и подписано, че до 2014 година ние ще въведеме зелените енергии 20% от производството на електроенергия. Не случайно най-големите компании в света дойдоха и инвестират в ветро, паркове и соларни слънчеви паркове. Само, че знаете ли на колко изкупуваме цената от ветропарковете? Не. 360 лева. Значи, броихме 35, 50, 130, 170, 320,
соларните отиват към 7-800 лева. Всичко това се миксира и отива на електромера на хората. Какъв е извода? Слушате ли? Слушам. Ако нямаме и 17 и 19 година 5 и 6 реактор гарантирани да продължат да работят, ние днеска, и аз казвам на вашите зрители, че до 1 юли категорично няма да се вдига тока. До 1 юли. Ще направя всичко възможно и след това да не се вдигне. Но до 1 юли категорично. Най-малко, и казваме, че ако се вдигне, то евентуално с 2-3% ще се вдигне. И от днес още хората са в стрес, дори заради тези 2-3%, и аз ги разбирам. Но искам да им кажа на хората, че ако изпуснеме, и аз съм причина за това, или това правителство на ГЕРБ, ситуацията с руснаците, и 17-та година, и 19-та година затвориме 5 и 6, ако тогава Коритаров е премиер, ще му се наложи да вдигне 18, минимум 18 пъти цената на ток. Може да ли я смятате? Мога да от сега почвам да се подготвям, защото знам ли 2018 ще бъдете дали няма бит да съм... с камъни, без да имате никаква вина. Не искам, бе. Ще ви пребият, защото представи си, ако днеска плащаш 100 лева ток, стойте си вие, премиер. 1800 лева ще платиш. Кой българин? Откъде ще извадят? А какво ще стане с икономиката? Банкрут. С други думи, за да спасиме 5 и 6 блок, трябва да тръгнем към Белене. Тръгнем към Белене. С една дума, когато някой ми казва, стига с тези предишни. Ама стига, ама са направили 3 първи копки за това и всичко е вързано в една международна схема, защото и французите участват в производството на реакторите, руските, Арева, за около 800 милиона евро им е тяхната поръчка. И немската, една от най-големите компании, Siemens, участват там. С една дума, ако аз утре ги зачеркна, отивам на 31 март в Париж и пак тези българи, които сме абсолютно невинни заради тези, които са направили всичките тези магари, трябва да платим още поне 1 200-300 милиона, ако ни осъдят от бюджета. Вместо ги дадем за пенсии и заплата. Руснаците ни правят постановка с 3 и 4 блок на АЕЦ Козлодуй и в крайна сметка работят ни тогава, работят ни сега, ще ни работят и в бъдеще. Абсолютно верно. Това е един много... И не случайно, не случайно, тези неща нито Костов ги говори, защото по негово време мариците са взети. Нали? Всичко това е подготвено. И сега казват, ама Бойко да реши. И Станишев пак с цялата си наглост. Абе, защо ти като подписа за АЕЦ Белене не изтегли кредита, не го финансира и сега тя да си се строи? Защо аз да го решавам? Разбирате ли наглост? Не, няма да бъда в 2018, отказвам се наистина. И за това, понеже сега това е може би аудиторията най-гледната, връщам ви часовничето, реактора. Най-гледната телевизия, може би са ни чули 1-2 милиона, но аз към средата на март ще внеса в парламента искане като премиер да бъда изслушан по темата Белене с всичките тези данни, които сега ви изнасям, но точни. В смисъл, не около 35 лева, а днеска, на еди кой си, примерно 12 март, цената на Козлодуй е 35 лева и 60 стотинки, на Марица е еди колко си, еди колко си. Нашите зрители първи научават тази схема на практика. И ще го вкарам в парламента и ще кажа сега политическите партии отговорно да кажат за или против. Просто ще си направя един вод за Белене, за да ги чуя какво ще кажат популистите от БСП. Няма да се очуда, ако БСП излезат и кажат, ние сме против. Те по-остро критикуват. Тогава сините като по-остро критикуват, да бъдат любезни да ни кажат как с скъпата ветроенергия, 20% и соларна енергия, и с скъпите Марица 1 и 3 и при затворени блокове на Козлодуй, как ще направим енергийния баланс на държава. Добре, тогава е много важно. От парламента ще го кажат, че ги чуем и ако предложат формула, по която да е успешна, аз се съгласа. Благодаря на премиера Бойко Борисов. Само още 3 секунди. Разбира се. Какво се мъча да направя с руснаците? Аз мисля, че това е геройство, ако успеем. Първо,
ако правиме Белене, повтарям и си да говорим, 51% от нея да е българска. Второ, да няма държавна гаранция и ние да не даваме пари за нея. Трето, гарантирана сигурност. Четвърто, тя вече има разрешение от Европейския съюз. Пето, да ни се признаят всички разходи за копане, строене, разрушаване, защото сме царе на тая работа, да ни се признае като апорт в нашите 51%. Тоест деконструкцията като конструктивна дейност. Да, и какво да направим? Гьола искам да го, поне за 1 милиард да оцена Гьола. Да, разбрах. Гьола за 1 милиард искам, ако може да го оцена. И разликата от 51 до тея хикс процента, които остане, ние да им ги заложиме, те с техни пари да я строят, тогава финансовия риск за България е 0 и с почването да произвежда ток, да си взимаме акциите от печалба. Живот и здраве, дано да стане. Ако това успея да постигне, това гарантира и 5 и 6 реактор. Това автоматично дава възможност да пуснем нов конкурс за 7 реактор, където дойде и западен инвеститор. Когато следващия премиер Коритаров, примерно 30 и некоя година, да има и 2 реактора на Белене, ако му спрат 5 и 6 и изтече срока да имат 1700-2000 мегавата в Козлодуй нов. Да, добре. И тогава ще знам, че мога да си умра с чиста съвест, че не съм подвел държавата. Това е важно. Другото е популизъм, че се дигнали цената на петрола. 200 долара става цената на петрола. Той се дига за цял свят. Държавите големите не знаят какво да го направят. Да, притеснявани, търсиме компенсаторни механизми, ще го задържиме, ще натискаме чрез ДКЕВР максимум производителите и на ток, и на петрол, на всичко. Правиме го с... Отутре въвеждам комисия, която да следи цените на храните, монополите, да санкционираме, да проверяваме, да ги притискаме, за да не се дигнат цените, защото това е пазарна икономика. Те си дават... Трудно държавата може да регулира. Няма го този механизъм. Вече не сме комунизъм. Но въпреки всичко обещавам на вашите зрители максимум да се постарае в това положение.